Честит празник на всички млади и стари студенти и най-вече честит празник на вечните студенти, защото аз съм един от тях и аз цял живот не съм спирал да се уча, да се развивам и да надграждам знанията си, особено в този динамичен свят, в който живеем, е направо задължително човек да бъде вечният студент. Така че, приятели, бъдете щастливи, благословени, празнувайте на Макс, раздайте се на Макс тая вечер, като се съберете на купон и все пак внимавайте с количествата алкохол, бъдете разумни и не спирайте да се учите, не спирайте да надграждате знанията си, защото това е наистина изключително важно в този динамично развиващ се свят. Всъщност света в последните 100 години толкова много се е развил, че това развитие е много по-малко в сравнение с хилядолетия назад. И е наистина изключително важно ние постоянно да апгрейдваме себе си.